отново с мен, накратичко, тъй като ние преди мъничко се прибрахме, детето е гладно и аз трябва отново да изляза да си взема другото дете от последно занимание. Нямам абсолютно нищо предварително приготвено, дори хладилника ми е празен. Това е моят хладилник и сега ще си го изчистя. На мен това ми беше и цел, да изразходя всичките си зеленолистни, преди въобще да отида на пазар. И единственото нещо, поглеждам в мивката си, тъй като вече го използвах, ми е мръсен буркана. Ето това сурово тахини, но аз не отидох да пазарувам никакви, нямам семена, нямам ядки. Имам ленено и чия семена, конопено нямам, но това са семената, които винаги държа в къщи. Ленено, чия и конопено, ще ви кажа защо. Сега ще обърна и камерата, за да ви покажа бързата си подготовка без предварително приготвяне. Едната ми подготовка, че използвам предварително измита марули и спанак, които сложих в голямата си купа. Тук блендирах сусам с мъничко лимонова водичка. Ето как имам изцеден лимон с вода. Още какво сложих? Лилаво зеле и още малко остава да пасирам целината си. Това сложих. Сега като го блендирах, тъй като това е малко по-трудно малко по-трудно е когато се блендира, ще си добавя и ще блендирам морковчета. Още нещо, което се сещам да споделя и повода да включа това видео е какво правя, когато вкъщи нямам семена. Всъщност тя, моята храна ще бъде по-ниско мазнена, тъй като включвам картофчета, варя картофчета и можете да ги направите на пара, но тъй като при мен не бях подготвена, затова ги сложих, стават много бавно на котлона, ще ви покажа. И ще добавя, когато картофчетата станат готови, малко от ето тези зеленчуци. Бърза храна! И така при мен ще се получи една зеленолистна салата с зеленчуков дресинг и морковчетата. И ще използвам само една супена лъжица, останала тахан, като аз махам олиото. Оставам само сусама, по-гъстата част. Или сусам може да използвате, блендиран с водичка. Ще сгъстя с мъничко чия семена. И по този начин ще направя още по-хранителен дресинг. Тъй като чията е богата на омега-3. Затова в къщата си винаги имам конопено семе, чия и лерено семе, тъй като те имат много добър профил на омега-3. И понякога, когато трябва да разредя инфламаторните омега-6, използвам по този начин да комбинирам мазнините. Трябва да сме умни с мазнините. Оставам ви! До скоро!